Hello everyone, my name is Kalina. And my name is Denis. Welcome to This Month in Britannica. Днес ще ви представим най-интересното, което се случи през този месец в филиал Люлин. Започваме с най-важните новини. През ноември учениците от ниво H3 и H4 отбелязаха Thanksgiving, който е символ на благодарност и съпричастност. Hi, I'm Elena. And I'm Elisa. Thanksgiving is a very cherished holiday in the United States. It's celebrated usually with family and a lot of food and a lot of fun. Приключението на Хъкълбери Фин на Марк Твен беше основна тема в часовете на М3. Учениците не само че обсъдиха важността на главния герой, но и се запознаха с ценностите, които носи тази книга. Freedom, Moral Choices and Friendship. Ема, към теб. Потапяме се в сложен живот на младо момче на име Хък Фин. Марк Твен ни предлага задълбочен поглед върху борбата на Хък между цивилизования живот, изпълнен с правила и очаквания и желанието му за свободно независимо съществуване. Учениците от Starters и Movers продължиха да развиват своите приказни държави. Тези проекти учат децата да мислят извън рамките и да изразяват себе си по креативен начин. А сега нашите малки кореспонденти от Starters и Movers, които да ни разкажат как развиват своите приказни държави. Представяме ви Кони и Вики от Starters и Сиси от Movers. Hello, we are Koki and Vicky from Starters. This is our country Disneyland. We have playground, clinic, museum, hospital, train station, pharmacy, school, Britannica, food factory and bridge. This week we are working on different classrooms for students in our country. Здравейте, това е нашата въображаема държава Рапастан. С нея се учим да работим в екип, да си оценяваме работата, да говорим на английски. С всяка цел, която направим, получаваме монети. С монетите за сега сме си купили училище, мост и курс домашна работа и ще продължаваме да си градим държавата. През този месец учениците се запознаха с различни здравословни храни. Децата от ниво Starters разбраха защо е важно да ядат повече плодове и зеленчуци, което е много важно за енергията им през целия ден. През миналите седмици децата от ниво Beginner се подготвят за своят видеопроект. В него те трябва да описват животни и да четат изразително поеми, които те сами създадоха. Наред с това те се запознаха с интересни професии и под формата на игра ги отгадваха. Насладете се една малка част от работната ни обстановка в нашата класна стая. Ниво Founders направи нещо наистина изумително през месец ноември. Малките ни ученици не само овладяха умението да съставят цели изречения, но и се научиха на магията на римите и да четат поеми изразително. Те са доказателство за това, че в Британика не просто учим език, а да се развива увереност, креативност и любов към него. И накрая нашите ученици се включиха в интензивен дебат за писането на есе, важна част от учебния процес. Те обсъждат как да изразяват своите мисли, идеи по ясен и логичен начин. Уроците за писане на есе не само развиват критичното мислене, но и помагат на учениците да се подготвят за бъдещи изпити. Това беше всичко from This Month in Britannica за ноември. Subscribe for more exciting and interesting events in the upcoming months. Thank you for watching. Bye!